Здравейте, скъпи сънародници! Днес, 28 август, обнародвам и публикувам едно свое официално волеизявление, публично и официално оспорване, опровергаване на 12 презумпции на гилдия БАР, огласяване на света. Ето го документа. Доста страници, ще опитам по-бързо да го изчета. Не е отбелязано до кои институции се изпраща, за да може, при положение, че има някаква нужда или някой трябва да бъде известен, то тогава в празните места се написва институцията. Отгоре в шапката е посочен моя правови статус. И така започвам. Волеизявление на човека от жив човек, жена със собствено име Ана, живородена от майка Елена, с баща Здравко, потомка на родителите Стоянови, Михалеви, Шишкови, правови статус човек, субект на правото човек, суверен, народа, власт по Конституция, член 1, алинея 2 и Всеобща декларация на правата на човека, член 21. Публично и официално оспорване, опровергаване на 12 презумпции на гилдия БАР, огласяване на света. Авторски документ е съставен под номер AZ0051608226. Този документ е валиден на всяка територия и трябва да бъде прият като документ в съответствие с естествени, международни, извънтериториални, суверенни и други права без ущърб за притежателя. Всички права и свободи са запазени, защитени от териториалните закони и международното право. На притежателят на този документ да се оказва помощ и всякакъв вид подкрепа. Този документ има уведомителен характер. Документът е създаден на база и по примерни образци, превод от Английски университет, Масачузетс, руски и украински източници. За справка са посочени линкове. Ако тук само за малко да вметна, че ако на някой текста се стори по-особен, не толкова свързан с обикновено разговорната реч, нека направи собствено проучване, защото много от думите, които се ползват в обикновения език, тук и имат за членовете на гилдия БАР някакво определено значение и те не се променят, а се употребяват в вида, в който се използват. Съвсем кратък пример ще дам като този за без предразсъдъци. Аз съм в чест. И има и други такива словосъчетания, които са използвани и просто няма как да бъдат и преведени на български, а казани така носят своята стойност и значение. А тези, които са в течение на тази материя, са в известно, знаят за какво става въпрос. Аз продължавам. Живият човек, жена със собствено име Анна, дъщеря на баща Здравко и майка Елена, от родовете Стоянови, Михалев, Шишков, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът, кръв и кости, правови статус човек с ясното съзнание, оспорвам всички 12 презумпции, тъй като по дефиниция те са презумпции и нямат никаква репутация, заслуга в предвидим материален факт. Първа презумпция – публична запис. Опровержение на презумпцията публична запис. Презумпцията за публичен регистър е всеки въпрос, всяко дело до съда, административен съд, изнесено за разглеждане, се явява дело на запис, публична запис, когато в действителност се предполага, че членове на частната гилдия БАР, адвокати, прокурори и съдии смятат, че въпросът е частен бизнес,
освен ако не бъде оспорена, открито порицано и открито отхвърлено това твърдение, чрез ясно посочване, че въпросът трябва да бъде в публичния регистър, че делото подлежи на публична запис или протокол, въпросът остава частен въпрос на адвокатската гилдия, изцяло съгласно правата на частната гилдия бар. Ако не се оспори презумпцията, делото напълно се подчинява на частната гилдия бар. Необходимо е ясно да се заяви, че делото се явява публично и не се явява частно, защото по умълчание те считат това дело, че е комерческо на гилдия бар. Аз, живия човек, жена със собствено име Ана, дъщеря на баща Здравко и майка Елена от родовете Михалеви Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек с ясно съзнание, оспорвам презумпцията публична запис, тъй като по дефиниция тя е презумпция и няма никаква репутация, заслуга в представим материален факт. Духовно нравствено същество в храма на човешко тяло не се явява вещ, персона, не се явява частна собственост. Това не е частно дело. Гилдия бар няма основания, за да счита, че предполагаемо дело, тръст и съдебно производство се явява частно дело на гилдия бар. Гилдия бар няма юрисдикция по дадения въпрос и няма право на собственост. Съдия или прокурор са длъжни да гарантират протоколите от записа. Отказ от гарантирането на публична запис, това е автоматично признание на съдии и прокурори в действие с преднамерени действия по лъжа и измама. Опровергавам, отхвърлям, оспорвам презумпция публична запис. Второ, презумпция държавна служба. Отричане, опровержение, оспорване на презумпцията държавна служба. Презумпцията за публична служба е, че всички членове на частната гилдия бар, които всички са се заклели в тържествена тайна, абсолютна клетва пред своята гилдия, след това действат като публични служители на правителството или държавни служители, като полагат допълнителни клетви на публична длъжност, които открито и съзнателно противоречат на техните частни висши клетви към собствената им гилдия, освен ако не бъдат открито оспорен, отхвърлен. Твърдението е, че частните членове на гилдия бар са законни държавни служители и следователно попечители под публична клетва. Аз, живия човек, жена със собствено име Ана, дъщеря на баща Здравко и майка Елена от родовете Михалеви, Стоянови, Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, опровергавам, оспорвам и ясно и официално презумпцията на гилдия бар държавна служба. Тайната клетва, която гилдия бар дават индивидуално, противоречат на публичната държавна клетва и влизат в конфликт на интереси. По такъв начин истинските условия, системата на доверително управление, което те осъзнато дават, са лъжливи и затова съдии, прокурори и адвокати не се явяват държавни служители. Двете клетви са противоположни една на друга и взаимно се изключват. В такъв случай трябва да бъде дадена повторно публична клетва. Затова аз, живия човек, жена Ана, дъщеря на баща Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от женски род, от плът и кръв, правови статус човек, оспорвам презумпцията на гилдия бар, държавна служба. Съдии, прокурори не се явяват законни държавни служители. Те се явяват служещи на частна гилдия бар и според Библията това е невъзможно.
съдиите, прокурорите преследват не обществени справедливи цели, а частни цели. Трето, презумпция публична клетва. Опровержение, оспорване, презумпцията публична клетва. Презумпцията публична клетва е, че всички членове на частната гилдия БАР, действащи в качеството си на държавни служители, които са положили тържествена публична клетва, остават обвързани с тази клетва и следователно са задължени да служат честно, безпристрастно и справедливо, както е продиктувано от тяхната клетва. Освен ако не бъдат оспорени тяхните частни клетви, техните публични клетви не са изисквани. В сила е презумпцията, че членовете на гилдия БАР са действали под силата на своята публична клетва в противоречие на тяхната клетва на гилдията. Ако бъдат оспорени, такива лица трябва да се оттеглят, тъй като имат конфликт на интереси и не могат да застанат под публична клетва. Аз, живия човек, единствено жив човек може да оспорва 12 презумпции на гилдия БАР. Това е невъзможно за физическо и юридическо лице или пък граждани. Аз, живия човек, жена със собствено име Ана, дъщеря на баща Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ със съзнание в многомерно човешко тяло от плът, кръв и кости, правови статус човек, публично и официално оспорвам, опровергавам презумпцията публична клетва, тъй като по дефиниция това е презумпция и няма заслуга в представим материален факт. Двете клетви си противоречат и са нищожни, и двете не съществуват. Презумпция и имунитет. Това е четвърта точка. Опровержение, оспорване на презумпцията и имунитет. Презумпцията и имунитет е, че ключови членове на частната гилдия БАР, съдии, прокурори, адвокати в качеството си на държавни служители действат като съдии, прокурори и магистрати, които добросъвестно са положили тържествена публична клетва, са имунизирани срещу лични искове, нараняване и отговорност. Презумпцията е, че членовете на частната гилдия БАР, като обществени попечители, действащи като съдии, прокурори, магистрати, са имунизирани срещу всякаква лична отговорност за своите действия. Предположението, че всеки член на частната гилдия БАР обладава имунитет, се явява лъжливо. Публичната клетва, дадена съвестно, изисква отговорност, което означава, че съдии и прокурори автоматически носят пълна отговорност, което означава, че съдии и прокурори автоматически носят пълна отговорност. Имунитетът се заключава в изключителна вярност към публичната клетва. Предложението за пълна неприкосновеност и имунитет извън юрисдикцията на публичната клетва се явява чиста фикция на юридически сделки. Аз, живия човек, жена Ана, дъщеря на Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, официално оспорвам презумпцията имунитет, тъй като по дефиниция тя е презумпция и няма основание или заслуга в представим материален факт. Аз, живият човек, жена Ана, дъщеря на Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, опровергавам, оспорвам презумпцията имунитет и поставям в известност, че съдията, прокурорът носи лична отговорност за всички свои действия в процеса. Съдиите, прокурорите не се явяват държавни служители, оспорвам имунитета на съдии и прокурори. Пето. Презумпция призовка. Оспорване, опровергаване на презумпция призовка. Презумпцията призовка е, че по обичай, ако призовката не е опровергана или заповедта за арест не е опровергана, следователно
Първо, предполага се, че лицето, което присъства в съда, приема позиция като ответник, съдебен заседател или свидетел и приема юрисдикция на съда. Явяването в съда обикновено е покана чрез призовка, освен ако призовката не бъде отхвърлена и върната с копие от отказа, подадено преди избора на посещение или присъствие. Юрисдикцията и позицията на обвиняемия и наличието на вина. Аз, живият човек, жена Ана, дъщеря на баща Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михайлови, Шишкови, автор на настоящия документ със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, не се явявам физическо лице, персона, документ и не нося отговорност за лица, създадени от общини, МВР и други организации, които често от самото раждане променят името ни. Аз, живия човек, жена, дъщеря на баща Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михайлови, Шишкови, автор на настоящия документ със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, отказвам получаване на призовка, оферта за посещение в съд на името на моите персони, юридически двойник и замислени от системата без мое знание и съгласие с вложен скрит смисъл от мен. Отказвам призовки от частни организации, фирми, юридически и физически лица, като съд, прокуратура, полиция и други органи, администрации, към физическото лице, изписано с главни букви на кирилица, изписано с главни букви на латиница, три имена или комбинация, име плюс фамилия, име плюс бащино или смесено, само фамилия изписана с малки и големи букви, всякакви други комбинации, измислени от системата и прилепени към моя юридически двойник. Аз, живия човек, жена Ана, съм встъпила в длъжност изпълнител на своя тръст. Аз съм негов изгодополучател и генерален изпълнител имущество и имам пълното право да ръководя делата на своите персони, физическо лице, каквито аз не се явявам. Като бенефициер и изгодополучател имам правото да отказвам, връщам на издателя призовки към мъртвата юридическа фикция. Тъй като институциите са частни фирми, бележки без държавни реквизити се явяват по частното договорно право нищо повече от оферти, които аз открито и официално с този документ оспорвам, възразявам и връщам на отправителя без да бъде акцептирана. Аз, живия човек, жена Ана, дъщеря на баща Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михайлови, Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, официално оспорвам презумпцията призовка, тъй като по дефиниция това е презумпция и няма правомощие или заслуга в представим материален факт. 6. Презумпция, задържане под стража, опека, възобновяване на попечителството, отричане, оспорване на презумпцията попечителство. Презумпция, възобновяване на попечителството е, че по обичай призовката или заповедта за ареста са неопровергани и следователно първо, който присъства в съда, се предполага, че е нещо, неодушевен предмет, лице, следователно може да бъде задържан под стража от попечителите. Попечителите могат да държат законно под попечителство само имущество и вещи, а не върху живи същества, притежаващи душа в храма на човешко тяло от плът, кръв и кости. Освен ако тази презумпция не бъде открито отхвърлена на призовка или в съда, презумпцията призовка в съд ви заявява като вещ и собственост и следователно законно да бъдете пазени от попечителите. Аз, живия човек, жена със собствено име Ана,
дъщеря на баща Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, поставям в известност съда и други институции, че не се явявам обект, вещ, предмет, роб с номер, документ, господин, госпожа, гражданин, персона и други имена, с които системата ни нарича. Не можем да бъдем задържани, тъй като се явяваме многомерно светоносно божествено същество, безсмъртен дух, в живо човешко тяло, жива душа, със съзнание единно с Първотвореца. Никакъв съд на земята няма право да съди живи мъже и жени, а също авторът на настоящия документ, многомерно светоносно божествено, безсмъртен дух в живо човешко тяло, жива душа, със съзнание, единно с Първотвореца. Съдът не може да съди материалното, състоящо се от тяло и душа. Човек надзирава над фиктивните съдии. Те могат да съдят само формалното, неодушевеното, а те нямат право да превръщат живото тяло в неодушевена вещ. Съставителят на призовката, фиктивната призовка или фиктивен ордер на арест под лъжлив предлог с лъжа няма право на подмяна на понятията, права и опит да обяви авторът на настоящия документ във вещ, нямаща никакво истинно съдържание. Съставителят на призовката или съдията по някакъв начин потвърждават своята некомпетентност и професионална непригодност. По такъв начин презумпцията призовка, опека, се опровергава и се явява автоматически признание, че съставителят на призовката или опекуна не може да вземе под стража или опека, или няма за това пълномощие. Ако това бъде направено по отношение на мен, авторът на настоящия документ със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, членовете на гилдия БАР извършват престъпление в вида на принуждение и издевателство. Опровергавам и по този начин вашите действия се явяват умишлено действие и лъжа. По такъв начин презумпцията призовка в съд опека се опровергава от мен. Аз, живия човек, жена Ана, дъщеря на баща Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, анулирам всички призовки на името на физическото лице и изписано капслок и други комбинации, начини на изписване, опровергавам презумпцията на гилдия БАР, презумпция опека и задържане под стража. Аз, живият човек, жена Ана, дъщеря на баща Здравко и майка Елена, от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, официално оспорвам презумпцията попечителство, тъй като по дефиниция това е презумпция и няма правомощие или заслуги в представим материален факт. Презумпцията 7. Презумпция на съда и опекуна. Оспорване на презумпцията на съда и опекуна. Презумпцията е презумпция, тази презумпция е презумпция, че тъй като може да сте в списъка като жител на дадена община, район, правителствена област и с измама в паспорта е посочена буква П, се предполага, че вие сте бедняк и следователно сте под настойническите правомощия на правителството и неговите агенти като Court of Guardians, освен ако тази презумпция не бъде оспорена, за да се докаже, че вие сте едновременно генерален изпълнител и главен изпълнител на въпроса тръст пред съда. Презумпцията остава в сила и вие по подразбиране сте бедняк, лунатик, следователно трябва да се подчинявате на правилата на секретаря на пазителите, секретаря на магистърския съд. Също така по предложение
се считате за психично болен и трябва да спазвате заповедите на администратора, на настойника и адвоката от районния съд. Аз, живия човек, жена Ана, дъщеря на Здравко и майка Елена, от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, намиращ се в дух, напълно осъзнаваш лъжата на юридическата система, проявявам добра воля на основа на родовото право, заявявам, че ако от страна на съдии, прокурори, магистрати, адвокати е допуснато предположението, че аз, живия човек Ана, съм слабоумна, недееспособна, психично болна или други, това се явява тежка клевета. Тази клевета, потвърждаваща, че съдията, прокурорът не разбира своите правила и с това потвърждава своето слабоумие и некомпетентност. Те притежават паспорт и в техния паспорт по регистрация с измама може да бъде посочена буквата П, означаващо същото: беден, недееспособен, слабоумен, и следователно се нуждаете от настойническите правомощия на правителството и неговите агенти. Аз, живия човек, жена Ана, дъщеря на Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, открито оспорвам презумпцията Court of Guardians, презумпция на съда и опекуна, настойничество. Аз, живия човек, жена на дъщеря на баща Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, официално оспорвам презумпцията съд на пазителите, тъй като по дефиниция тя е презумпция и няма правомощия или заслуги в представим материален факт. 8. Презумпция на съда на попечителите, доверителен управляващ. Оспорване на презумпцията доверителен управляващ, фидуциарно управление. Тази презумпция е, че членът на частната гилдия БАР предполага, че приемате длъжността на попечител като държавен служител и правителствен служител, само като присъствате на Римски съд, тъй като такива съдилища винаги са били публични попечители според правилата на гилдия БАР и римската система. Освен ако не посещавате просто по покана, за да изясните въпроси и не сте обществен попечител на държавен служител. В този случай презумпцията е в сила и се приема като една от най-важните причини да претендират за юрисдикция, просто защото сте се явили в съда. Презумпция предполага, че аз, живия човек, жена Ана, признавам длъжността на попечителите като държавен служител и правителствен служител, и ако не бъде опровергана публично, официално се счита за истина. Но аз, живия човек, жена Ана, дъщеря на Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, официално и публично оспорвам, опровергавам презумпцията съда на попечителите, тъй като по дефиниция тя е презумпция и няма правомощия или заслуги в представим материален факт. Оспорена от едната страна, това предположение не се явява истина. 9. Презумпция, че правителството действа в две роли, като изпълнител и бенефициар. Опровержение, оспорване на презумпцията, че правителството действа в две роли. Аз, живия човек, жена Ана, дъщеря на баща Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, опровергавам, че по пътя на мълчанието сте направили съдията изпълнител, а прокурора бенефициер на тръста, трите имена на фикцията. Презумпцията, че правителството действа в две роли като изпълнител и бенефициер, е,
че разглежданият въпрос частната адвокатска гилдия назначава съдията или магистъра в качеството си на изпълнител, докато прокурорът действа в качеството на бенефициер на тръста по текущия въпрос. Ако обвиняемият не се стреми да отстоява правата си на изпълнител и бенефициер върху тялото, ума и душата си, той действа като екзекутор де сонто или фалшив изпълнител, предизвиквайки законния съдия като изпълнител. Следователно, съдията или магистрата по волята на истински екзекутор и има правото да ви арестува, задържи, глоби или да ви подложи на психиатрична експертиза. Освен ако презумпцията не е открито оспорена, за да докаже, че едновременно истинският генерален настойник и главен изпълнител на делото на тръста пред съда, който поставя под въпрос и оспорва дали съдията или магистрата иска да действа като изпълнител на десантор, презумпцията е в сила и вие по подразбиране сте довереното лице и следователно трябва да се подчинявате на правилата на изпълнителя, съдия или магистрат. Или вие сте изпълнител на делото сонтор и съдията или магистрат от частната гилдия може да потърсят съдействието на съдебните изпълнители или на шерифите, за да предявят фалшивия си иск срещу вас. Аз, живия човек, жена, дъщеря на Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, официално оспорвам презумпцията, че правителството действа в две роли, като изпълнител и бенефициер, тъй като по дефиниция тя е презумпция и няма правомощия и заслуги в представим материален факт. Всъщност истинският изпълнител се явява живия човек и е встъпил в тази длъжност генерален изпълнител на своята персона и никой не може да изземе тази негова функция, нито съдия, нито прокурор да стане бенефициер и изгодополучател на фикцията. Затова тази презумпция е оспорена. Презумпция 10. Презумпция за агент и агенция. Изпълнител десонтор или лъжлив изпълнител. Опровержение на презумпцията за агент и агенция. Презумпцията за агент и агенция е презумпцията, че съгласно договорното право вие сте изразили и предоставили правомощия на съдията или магистрата чрез изявление на такива думи като признаване, разбиране и следователно сте съгласни да бъдете обвързани с договор. Следователно, ако всички презумпции за назначаване на агент не бъдат опровергани чрез използването на такива официални откази, като никой не ви разпознава, за да се премахне всяко подразбиращо се или изрично назначаване на съдия, прокурор или секретар като агенти, презумпцията остава в сила и вие се съгласявате да бъдете договорно обвързани да действате според указанията на съдията или магистрата. Аз, живия човек, жена Анна, дъщеря на баща Здравко и майка Елена от родовете Михалеви, Стоянови, Шишкови, автор на настоящия документ със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, ние живите души в човешко тяло и своята жива божествена душа, тук и сега опровергавам, че съдията, прокурорът, магистрата се явява компетентен. Ако съдията, съдиите, прокурорите или всички членове на гилдия бар заявят лъжливо предположение, че аз, живия човек, жена, се явявам изпълнител десонтор, то те са виновни в тежко престъпление и кражба. Аз, живия човек, жена, дъщеря на баща Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ
със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, официално опровергавам, оспорвам презумпцията десантор, тъй като тя по дефиниция е презумпция и няма статут или заслуга в реален материален факт. 11. Презумпцията некомпетентност. Опровержение, оспорване на презумпцията некомпетентност. Презумпцията некомпетентност е, че членове на гилдия БАР предполагат, че ние сме невежи по отношение на закона, следователно сме некомпетентни да се аргументираме и да се представим правилно. Следователно, презумпцията за некомпетентност е презумпция, че сте най-малко невежи по отношение на закона, следователно сте некомпетентни да се представите и да се аргументирате правилно. Следователно, съдията или магистратът като изпълнител има право да ви арестува, задържи, глоби или да ви подложи на психиатрична експертиза, освен ако тази презумпция не бъде открито оспорена с факта, че напълно съм осведомена за позицията си на изпълнител и бенефициер и активно оспорвам всякакви противоположни презумпции. Аз, живия човек, жена Ана, дъщеря на Здравко и майка Елена, от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, напълно съм осведомен за своя статус и че презумпцията некомпетентност, измислена от членовете на гилдия БАР против мен, живия човек, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно живо тяло от плът и кръв и кости, се явява мошенничество. Аз, живия човек, жена Ана, дъщеря на Здравко и майка Елена, от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, открито опровергавам, оспорвам 11-та презумпция на гилдия БАР за некомпетентност по отношение на мен, живия човек, жена със собствено име Ана, потомка на родовете Стоянови, Михалеви, Шишкове, опровергавам, оспорвам презумпцията некомпетентност и по този начин това предположение става недействителност, не се явява истина. Съзнателно или преднамерено тя противоречи на източник 20.16, не произнася и лъжлива информация за ближнего твоего и потвърждава некомпетентността на съдията и на всички членове на гилдия БАР в рамките на тяхната юрисдикция. Аз, живия човек, жена Ана, дъщеря на Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, официално оспорвам презумпцията некомпетентност, тъй като по дефиниция тя е презумпция и няма правомощие или заслуга в представим материален факт. 12. Презумпция вина. Опровержение, оспорване на презумпцията вина. Презумпцията виновност пряко противоречи на библейската основа, която изисква, че доказателствата трябва да бъдат потвърдени като минимум от двама свидетели. Съгласно Матвея 18.16, всяко предположително обвинение, което не се явява потвърдена истина до предявяване на обвинението, представлява клевета. Съгласно изход 20.16, членовете на гилдия БАР се подчиняват на Библията и нейните закони. Законите на Библията имат по-висока стойност от законите на частната гилдия БАР. Освен, че противоречи на Библията, противоречи и на Конституцията на Република България, член 31, алинея 3, обвиняемият се смята за невинен до установяване на противното с влязла в съда присъда. По такъв начин клетвите на частната гилдия БАР са недействителни според библейският авторитет. Аз, живия човек, жена Ана, дъщеря на Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михалеви, Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, опровергавам 12-та презумпция вина, тъй като по дефиниция това е предположение и няма основание статут в представим материален факт.
Аз, живия човек, жена Анна, дъщеря на Здравко и майка Елена от родовете Стоянови, Михайлов и Шишкови, автор на настоящия документ, със съзнание в многомерно човешко тяло от плът и кръв, правови статус човек, опровергавам, оспорвам всички 12 презумпции, предположения на гилдия Бар с волеизявление, самоопределение, самоидентификация, равно на самоосъзнаващо, носещо истина, самоосъзнание, носещо истината, опровергавам всички 12 презумпции на гилдия Бар на света, на земята и на небето, и те не се явяват истина. Опровергавам, оспорвам всички 12 презумпции на гилдия Бар, адвокати, съдии и прокурори. Аз, живия човек Ана, опровергавам всички 12 презумпции на гилдия Бар. Аз, живия човек жена Ана, опровергавам всички 12 презумпции на гилдия Бар. Аз, живия човек Ана, а именно: първо, презумпцията за публично достояние; второ, презумпцията публична служба; трето, презумпцията публична клетва; четвърто, презумпцията имунитет; пето, презумпцията призоваване; шесто, презумпцията задържане; презумпцията съд на настойниците; 8. Презумпцията съда на попечителите, доверителен управляващ; презумпцията за правителството, действащо в две роли, изпълнител и бенефициер; презумпцията за агент и представителство, изпълнител десантор; 11. Презумпцията за некомпетентност, презумпцията за вина. Търсенето на върховенството на закона, което има някаква достоверност в материалния факт, продължава без зла воля и раздразнение. Всичко оказано в този документ е без ущърб за мен и моето семейство, роднини, близки, познати, род, народ и моето имущество, моите права и законни интереси. Бележка на автор. Ако някои думи или словосъчетания в текста на някои длъжностни лица се сторят неразбираеми или несъответстващи на обикновения разговорен език, това не се дължи на грешки в автоматичния преводач, не се дължи на незнание на автора, а говори за некомпетентност на четящия и неразбиране на специфичната правна терминология, използвана от членовете на гилдия Бар и техните среди. Повечето прокурори и съдии прекрасно разбират за какво става въпрос. Информация по темата за оспорване на 12 презумпции на гилдия Бар има свободен достъп на различни езици. Неразбиращият може да направи свое собствено проучване, преди да включи хейтърски език и езика на омразата. Тълкуването на текста по този документ остава само за мен, авторът. Нищо в този документ не може да бъде използвано като предоставяне на права, на който и да е, отделни лица или групи, занимаващи се с каквато и да е дейност, насочена към унищожаване на моите права и свободи, изложени в даденото публично уведомление. Индасамент на вазата се забранявам. Нищо лично, просто закон. Всички права и свободи на жива жена на запазени. Тълкуването остава само за автора. Без ущърб за мен и моето семейство, уведомен един, уведомени всички. Видео протоколирано, обнародвано, добавено в хронологията. Без оборот за мен, без регрес, без обжалване. Аз съм в чест и мир, без предразсъдъци. UCC 138.138.4. Саморъчен автограф, абсолютен печат, суверенен печат. Жив човек, жена Ана с собствено име Ана, дъщеря на Здравко и Елена, потомка от родовете Стоянови, Михайлов и Шишкови, правосубектност човек, правови статус човек, суверен, народ и власт. Документът е написан на 16 август, публикуван на 28 2026 година.